Да, кой е най-големият ти страх? Няма да ти кажа. Няма да ти кажа, да бе, пред всички. И после този страх да ме преследва от всякъде. Няма страх. Добре, айде да не казвай. Ще те измъчвам, после ще кажеш. Важно ли е за те първото впечатление? Точно толкова, колкото и последното. Даваш ли втори шанс по някой, ако първият път не ти е харесал някой? Винаги. И как е, разочароващо ли? Не. Не. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Да. Yes. С цялото си сърце. Какво е луксът според теб? Да нямаш мобилен телефон. Според мен е хората, които на днешна дата живеят най-луксозно, е хората, които нямат мобилен телефон. Много е хубаво, верно. Което не ти звъни. Това е лукс жесток. Искам този лукс. Искам да нямам телефон. Искам това е много да лесно. Фърлико, искам да си правя среща на, в попа, на попа в 7 в събота. И на кравай. И до жесток. Тогава да не ме интересува. Точно така. Кога плака за последно и помниш ли за какво? Често плача, признавам си. Често. Не всеки ден, но... Не си като плача... Ти е Папазов. Не. Ма Тити Папазов е велик. Той ми е много любим и на мен, приятел. Но сигурно. И на мен и много го уважавам. И Тити Папазов, каквото направи, знаеш, много добре. Давай, не се разсевай, телевизионното време е скъпо. Добре, Тити Папазов е велик. Така е. Ако не искам да плача, ще ти кажа какво трябва да правя. Какво? Да не гледам новини. А, да, там е много... Плача на новините. Там направо може да прези да те фане, да. Не само да плачеш. Коя е последната книга, която прочете? Чакай, че се замислих толкова дълго. Една книга, свързана с делото на Антонов. Антонов, да, знаеш, беше обвинен за това, че е участвал в конспирацията за убийство срещу папата. Много интересна, която в момента така, обмислям с други планове. А имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Или нямаш? Не е задължито. Абсолютно не искам да имам такива. Караш неща. Го през просото. Добре, девиза ми е карай го през просото. Това много ли каза? Хубав девиз. Не, не е верно. Не. Имам но девиз. Няма да го кажеш, както и не, ще го кажа. Девиза ми е да бъда усмихнат. Е, това е много хубаво. Това ме научи баща ми и майка ми.